Детски комплект с Соник. Комплектът е в две части. Тениска с късо ръкавче от тънко памучно трико, къси панталонки, сластик в кръста и трайно прикрепена връзка. Комплектът се предлага в размери от 4 до 8 години. Stand tall, never gonna fall. Determination in our eyes, we'll rise above it all. Stand tall with the challenge we face. We stand proud and chase.